Ма вие от София, тук си сте подраздел. Изстреляха на от София. От София. Ето това е вчера, което стана, то се е стигнало. Някакво отворено писмо. Да, той има до президента. Нещо такова и оттам... Аз не съм го казал това. Оттам колегите са го прихванали. Да. Аз не съм го казал това, което аз видях в интернет и се нервирах много. Обаче е на отвореното писмо? Да. Защото аз не исках да се цитира. Нормална си проверка, да наречем, всичко си е окей. Мандрата не е затворена. Как ще кажеш затворена? Пред затваряне. Да, не е затворена. Защото... Не, нито заповед, сега жената носи документи. Днес се решава всичко. И примерно сега като се върне и ще каже, примерно спират не или няма проблем. Да, няма не проблем. го се е такова. Не бе само. Искам там, като нощи София, да се почерпите